И какво става, хора? Аз съм Борката GameBG и днес започнах една... В смисъл, пак Don't Starve, обаче... Уно и не ми се получи много сполучливо. И затова сега почвам наново. Само че... Добре, това мисля, че мога да го нямам. Само че чакайте да намаля звука, понеже наистина не знам... Не знам въобще дали ще се чувам. И... да не стане някой сакатлък. Ами хубаво решвам, тук има... Между другото, това е есен сигурно. Да, сега сигурно повечето дървета са и такива. Ами айде да ги цепя, защото после ще ги забравя. Те, като гледам, не са отбелязани на мапата и ще направо ги цепя. И ще видя дали ще намеря още, ама би трябвало да намеря. Те дърва за огрев със сигурност ще имам. А няма се съмнявате хич. Имам семенца, работки, че имам храна. И чакай, това малкото няма го цепя, е само големите. Поради причината, че малките явно не дават плодове. Да. Не бе. И голямото не даде. То явно не всяко дърво има плодове. Което е малко тъпчко, но те са си измислили създателите. Те са го направили. Аз не мога да споря с тях. Няма и да го правя. Чоп. Олеца, дай ми плодове, че искам ядене, бе. Мерси. Това дава по 4 дърва, бе. Добре, това е много добре. Няма се старая тук да... Добре, хубаво. И първата вечер къде мисля да се установя? Какво е това, бе? Не знам какво е тъй, че няма го знам. Обаче май само там бяха дървета. Тук май не са. Не са. Гъба, бе. Чакай да си я вземем. Дано само да не е отровно, вече аз много не разбирам от гъбите, така че... И да е отровна, все тая, когато е така. Добре, че това поне ни пада. И общо взето тъй. Ще стана вечер. Аз имам 13 дървета. Вече мой капан за зайца да се направя, ама няма заешка да потича. Чай. Махни сама! Буклук! Ела сега. Сега аз тук касата притисна. Не се прибирай. Стапана мастия. Видяхте ли го буклука? Ще се не види как ще да ми изде нагло всичко. Имам бе боровинки на гъба. Не е зле, бе, като за първа вечер, аз според мен не е зле. Да ви как мислите. Добре, бе, къде да се установя? Ще тръгна по етапи. Добре, ще изсика дървата там, дето са. Тук някъде, да, тук беше са. Ще се установя тук, да го слагам огъня. Тук. Не са, Пуйко! Не пуйка ми...
ptica. Така. Чоп, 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 чоп. Добре, я да видим това колко гори. Би трябвало да са като обикновените. Добре, ай ще засадя. Или не, знаете ли какво? Ще си ги взема и където се установя, там ще ги засадя. Защото тия дървета мисля, че са добре, не знам. Как гъба. Ще ме нахраня и си опикай семенцата. Обаче за утре нямам никаква храна. Еми това... ме притеснява. Ама ето сега, за тая вечер горе-долу Туалис, обаче май има нещо написано на него, затова няма го горя. Вече не мога да си направя огън, трябва да ми 3 слама. От кога стана 3 слама, Ужас. И тръгвам надолу по пътеката в търсене на храна. Мале, как мразя тая луна да нараства. В смисъл, в играта я мразя, иначе наистина харесвам пълнолунието, обаче тук идват едни тъпи, гадни, долни хрътки. Просто става лоша работа. Трябва да ги трепиш. Пък те не че им мрат много лесно, ама... Айде бе, айде ставай бе. Айде. Сечихте се. Как можаха да се сетят? Аз не помня. Чоп. Едно дърво. Добре, тия дървета или са много редки? Или аз не знам или. Стана Добре, ай тръгвам надолу по тази пътека, защото мисля все пак ще ме доведе до нещо хубаво. Я да ме оставя с мен. Тук сега да не ми изкочи някоя жаба кикимора. Защото те и теки са нагли да нападат цяла тумба. Да, сега само оставя някоя светкавица на матреснива направо. А тук има още дървета, бе, е такива. Тъй, камък с злато. Вече нямам с какво. Те е много гарно като стане. Хари ела към мене, де. Мене бе, не влизай в дупката си. Добре, това би трябвало да се тръгва да се прибира към дупката си. Ужас. Вървим си по пътечката надолу. Не такова определен трябва да има някаква жава просто. Ама как? О, чай, боровинки. Два храста боровинки, мале. Добре, ми значи, че тия дървета не са рядко, ама... Само не знам от тях дали може да изкочи дървено. Тъй, нямам брадва. Сега, това е вече лошо. Иначе пък поне слома в изобилие има.
Дайте едно камъче. О, добре. Но камъче, че е там още едно. Добре, значи, според мен е по-хубаво да се направи кирка, да разбия уния камъни там. Защото имам повече камъни, то не е за друго ми. Дали ще мога да направя? Да. Ще мога, което значи... Учи. Там някъде се установя. За тази вечер имам 14 дървета, което мисля, че е съвсем достатъчно. Имам 15 клечки. Не, 15 клечки не е зле. Не. Добре, бе, дяло да го вземе. Знаех си, че... Дяволици. Чай, че идва към мене това. Дяволици да те вземат. Намерих бизончето. Добре, чайте се направя една жилетка. Сега имам една идея. Не знам дали ще стане. Този тапунгер май се прибра. Абе, това... Това е диамант, бе! Или не е диамант, ама... Добре, аз много бързо ще направя с машина, бе. Ето да, вече мога да я направя. Вече да събера камънчета за огън. Супер! То мога, това е добре. Имам тук сега и биволи, дето да ме защитат. Вече сякаш... Боровинки още нема ли? Това голямо... Сякаш много нямам храна. И пак тази нахалница тук сега ще ми излиза. Майко! Добре, чакай. Бързо ще се стане. Мале на косъм. И това много голям, бе. Ето морковче. Ще изям. Какво е 17? Само от боровинките обаче. Сега утре като убия жабите. Като убия жабите, ще имам жабишки бутчета.
Ще се намеря много храна. Което мисля, че е добре, не знам. Ще ми вземат кръв със сигурност, но аз се я върна. Само не знам, с брадвата ли да ги слепя. Това е. Сега ако и намеря бизоните... Добре, тук е малко пък няма. Стига бе, човек, има малко пък няма бизон. Това е голяма измислица. Ага. Добре, айде, втори опит. Искам като го закарам, като я закарам жалата при бизона. Ела бе, тъп. Бой. Дек ли ти жабишките ключи? Спалят микрофона. Я не знам скоро го унищожи да... Добре, ясно, аз се установявам тук. То тук много блата е и просто. Хищни ми е по вкуса. Това не е ли? Защо си мислех, че това не трябваше да го правя? Дето едно огромно чудовище идва и та мажи. Ти сега ще видиш. Само аз ще притисна, аз някъде ми. Тук мисля да се засъдя работите. В смисъл не, че ще живея тук, къде само да ги засъдя. За по-наблизко. И че тази пуйка вече човек не прикалява, много са нахални тия пуйки. Да видим, това да решим. Какво беше това, бе? Видях някой се движиш, бе, човек. Стига. Тук между другото е много хубаво районче. Има пчелички. Пчелички, усички. По-нататък сигурно ще мога. Ето, какво е това беше? Това е картица, бе! В тази игра от кога има картици, бе? Отрепах я, бе! Човек, тази игра от кога има картици, бе? Това... Значи... Или съм от друг сезон. Така мисля. Или съм от друг сезон. Ето ли ще го оставя. Ето ще запомня, че... Гледайте. Там май още я навиях. Стига.
Ей! Ела, бе! Ела, бе! Църву! Ела, бе! Църву! И ще се не видиш, ще ти разкопая тунелчетата с мотани аз. Ти, бе. Кой те отрепа? Кой те отрепа? Искам само да кажеш кой те отрепа. Искам да си признаеш. Аз нямам слама, бе. Бързо, бързо. Чакай първо е това да взема. Кое е това, е? Не е оно и танцуващото. Мале, помислих си, че е оно и танцуващото. Мале, голям майтап щеш да е. Това път е тук изгорях се направо, тук вече. Добре хора, аз в принцип... Мисля общо взето това да е клипно. Я да го питам това, за да нещо сега, не знам, не става дигна пак по нещо, лека птици. Това е, я знам, доста добре, наистина. Вече трети ден, аз съм много напред с работите. Не кара го. Ехе! 7 боровинки. Аз ще взем 3, ще ми останат 4. Так може и 2 да взем, не? Не, все пак. Това е 148, пък това е 120. Добре, горе-долу кръвта ми се не е това. Може би тези хартици да са мъгнели. Добре, ако ви е харесал клипа, абонирайте се, пишете на коя игра искам да снимам. Искате да снимам, боже, искам да снимам, мале, ужас. И до скоро!